рязко посоката и отиваме в Египет. През 1922 година, когато Египет стана независима държава, археологическият свят се обръща с главата надолу от едно откритие. Британският археолог Хауърд Картер открива в долината на Царете гробницата на Тутанкамон. Единственото открито непокътнато царско погребение от древен Египет. 100 години по-късно, един от най-уважаваните египтолози в света, професор Ричард Брус Паркинсън и доктор Даниел Росенов, разказват за първи път богатствата на архива на археолога, направил най-великото археологическо откритие. С тях ни среща кореспондентът ни в Великобритания, Васил Христов. Следва много интересен разказ. Приказно съкровище и безценен извор на информация за живота на древния Египет. Откритие, за което мечтае всеки археолог. Преди 100 години Хауърд Картер остава в историята с това откритие, което вълнува всеки жител на планетата и до днес. Оставя и огромен архив, който за първи път се показва публично в уникална изложба. Това била малка гробница с 4 помещения, но въпреки това в тези малки помещения са запазени близо 6000 предмета. Цветя, храна, различни кутии за съхранение, легла, саркофази, карети, бельо, бокали, огромно количество от предмети. На практика целият египетски свят е събран в тези 4 стаи. Отнема 10 години да се опишат, консервират и преместят всички тези обекти. И се надяваме, че изложбата ще покаже. Най-вече фотографиите ще покажат колко впечатляващи са били тези помещения. Всички си мислят, отваряме вратите на гробницата и готово. Това е краят на историята. Напротив, слой след слой и работа на много експерти разкриват цялата картина. Архивът дава възможност да се разгледа сложността както на забележително добре запазеното древно погребение, така и на съвременните разкопки, включително често пренебрегваните египетски членове на археологически екип и тяхната решаваща роля в откритието, което е съхранено на снимките, направени от Хари Бъртън. Ние имаме този огромен архив и искаме да го покажем на хората. И се надяваме, че ще променим общоприетото възприятие за Тутанкамон като голямо откритие и ще дадем възможност на хората да научат, че това откритие крие много повече и е богато не само с златото. Освен оригиналния джобен дневник на самия Картер, описващ момента на откриването, в изложбата могат да се видят и оригинални планове и записни карти, включващи собствените бележки на Картер и илюстрации на артефактите. Но професор Паркинсън има своите пристрастия сред експонатите. За мен са две. Едното е чертеж на гробницата, който показва съдържанието на гробницата, която баща ми беше показал като дете. Аз бях малък, интересувах се от египетската история и той използваше този чертеж, за да ме научи да рисувам. И за мен беше истинско удоволствие, когато изследваме архива, да видя оригиналът, нарисуван от Картер и да го изложим. Но истинската звезда на шоуто е фотографията на младо египетско момче, която сложихме като център на изложбата, защото тя показва млад египтянин от началото на 20 век, който носи една от огърлиците от гробницата. Направена е просто за да покаже как е била носена тя. Никой не е запазил в записките името на момчето, но той остава символ на връзката между миналото и настоящето, между живите и мъртвите, традиционното и модерното, което всъщност е сърцевината на египтологията. Непхеперура Тутанкамон, или Тутанхамун, както е известен за науката, е наречен при раждането си Тутанкатен и е египетски фараон от 18-та династия. Умира още като юноша и мумията му е положена в 4 позлатени ковчега, поставени един в друг, 3 саркофага, всички положени в един голям ковчег от червен кварцит. Но за доктор Росенов не златната маска е най-впечатляващото нещо в откритието. Не е обичайно археолозите да имат любим обект, но аз имам. Това е една алабастова скулптура на лъв, който маха и се плези. Няма причина да го харесвам, но това винаги е било моят любим предмет от гробницата. Сладък и красив едновременно. И аз включих тези снимки в изложбата, за да покажа пътя, който минава един открит предмет.
В изложбата може да се види и оригиналната първа страница на вестника, родила мита за проклятието на фараона, което застига всеки, който го е обезпокоил. Нямаше как да не попитам един от най-видните египтолози в света какво мисли за това. Мумията съществува, проклятието не. А всеки, който иска, може да се докосне наживо до тази невероятна изложба в една от най-старите библиотеки в Европа – библиотеката Бодли в Оксфорд. За тази неделя от Великобритания – Васил Христов.